че е правила секс. Поискал, получил. Аз съм ти била вярна. Вие как се почувствате от това откровение? Тя тук казва, че е наистина. Да, не, тя потвърди, което е повод. Защото дори не отрича обвиненията. Ема си изцяло твой. Вие как се почувствате от това откровение? Като какво? Когато ми сподели, че е правила секс в присъствието на детето, се почувствах уникално. Какво? Това ескалира бързо. Това ли се случи? Една седмица, петък беше или събота, ако не се бъркам, защото беше преди ние 2 години. Чакай, как вярвам в последната? Как сме разделени, живеем заедно в Германия и съм седнал, да, с уиски, 50 грама си бях сипал, салатка си бях направил, тя си сипала също алкохол, бяло вино и Влезна в откровение и ми казва, тъй като аз не мога и на 20% да бъда като бившия и като връзка, не като брак. Тоест, уя му е 4 санта или по-малко. В леглото и тя ми сподели колко е била щастлива. Чао, пушка. в леглото с присъствие на ти дъщеря. За стъпка как сме ход. Как сме ход. За какво? Как сме ход. Ми казва, Чакай, какво е вярно в последната? как сме разделени заедно в Германия И съм седнал, да, с уиски, 50 грама си бях сипал, салатка си бях направил, тя си беше сипала също алкохол, бяло вино или вермут и влезна в откровение и ми казва, тъй като аз не мога 20% да бъда като бившия и като връзка, не като брак. Тоест, уя му е 4 санта или по-малко. В леглото и тя ми сподели колко е била щастлива, като са правили любов в леглото с присъствие на породната и дъщеря. Това е гадно. Отново епизод стъпка как смеклък, да. да, къкнат как смеклък. Вдовица каква, къкнат как смеклък. За пари и на деца. Какъв епизод? Да, знам, закачвам се. Успокойте ме, че това не е истина. Не е така, не е истина. Аз може да Кибичето не му се верва, търси си работа в момента. съм го казал, но това не е така. А казали ли сте го? Да, казал е това цел. Стоеше там, всяка иска да се включи, да подаде микрофона. Кибичето просто иска да си ходи. Цел се там да му штракне нещо в главата и да се осъзнае, че жена му... Тоест, тя му работи като кък. Да. Има нужда. Едно е като они, като кък. От повече любов, а не от това, което дава той в семейните ни взаимоотношения. Той не дава повече от 20%. Аз искам Just the tip. мъжа да е 100% мой. Тя иска 10 санта. Да е всяка вечер с мен. Всяка вечер. Това май го иска всяка жена. Вие не правите изключение или греша? Аз смятам, че като негова съпруга и той, ако ме обича и държи на мен, Тия жените са ненормални. Значи човек в един момент става на 30, нали, изморява се, некакъв толеранс не мерите. Не, Риташ ме. ще гледа семейство. Сега аз след 12 часа стрим съм изморен, Йоана, нема да ме риташ. Да върват нещата. Това си е тегава професия, да ти кажеш. Спри да ме риташ, бе. Както сексуално, така и материално, така и ментално. тати. Чао, пушка му той пришъл е тати. Чати, какъв е тук? Аз пък смятам друго, че вие двамата потвърдихте максимата. Не е било любов. Добре, искам просто да си оставиш крака там. Да. И в съдебен спор. Баба, да, Благодаря много, пришъл. лек. По любов, ако не е приключи в съдебен спор. Много ми кеф. Благодаря много, лек. Помни епизод 1000. Как сме епизод 1059?
Die, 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 die,